Почваме от тракта, нали, на въглища, подаване, нали, самото подаване на въглища, откъде минават, как минават, мониторинг, как се следят изходящи газови, филтри, кутлите, как се подава биомаса, обиколка, нали, на топлофикация, нали, самата площадка на топлофикация, да се види, нали, има ли други горива или няма, нали, по принцип те, нали, много дронове има, вече цели, нали, се вижда, нали, какво има и какво няма. Така че това е плана, нали, където, нали, и поискат хората там, нали, там ще, нали, няма забранени участъци, където не могат да влязат, така че това ще бъде обиколката. Да, казахте отново да успокоите, че не се гори какво? В топлофикация Русе се гори само единствено какво, което е по комплексно разрешително, това са въглища и биомаса, нищо друго. Съмнения, как всякакви други писания са, не подлези, нямат почва, нали, на която да ги подкрепи. Има ли процентно съотношение между въглищата и биомасата? Да, около между 10 и 20%, около 10% е съотношението. 10%? Нали, да, биомаса и това... А биомаса какво представлява? Биомаса са люспи, слънчогледови люспи и това, и слама. Отпадат от чужбина горят? Аз ви казах вече какво се гори. Не се гори нищо друго. Отпадат си от чужбина. Къде сте видели? Нали, просто... Сега ще видите какво се гори. Добре. Ето ги елати тук, ето ги кавети. Значи ето ги двете ленти, които подават горилото, което отива към централата, към различни котли. И в момента ето тук има монтирани камери, които на всяка лента по една камера, които следят в реално време, нали, какво се подава и могат да връщат и, нали, с запис, с история назад, нали, какво се подава. Значи, ленти не работят постоянно, защото горе, нали, на всеки котел има бункери. Работят, напълват бункерите и след това спират. Затова в момента не се подава в момента нищо. Най-много съжалявам, че наистина будното гражданско общество, особено тези, които най-пишат, ги нямаше тук наеска на това, на деня на отворените врати. Дано в 1 часа да дойде някой друг. Оказа се, че само 2 човека са проявили желание, нали, да дойдат да разгледат, да видят как работим, нали, как, нали, какво горим, как се произвежда, какви ще бъдат нашите намерения. Видяхте, нали, складовете, видяхте камерите за следение, видяхте мониторинга, нали, на който се следи изходящите газови, видяхте горивата. Сега да ви разкажа, нали, за нашите инвестиционни намерения. Нали, ние сме ги предоставили на обществеността, те не са тайна. Всеки, който имал желание, се е запознал. 2 от котлите, нали, ги ще минат на газ. В момента, нали, това е, се, нали, се занимаваме. Това са 4-ти котел и 8-ми котел. Като реконструираме в същото време 5-ти котел, той го реконструираме да гори български горива, български въглища, което, нали, и биомаса, което, нали, ще понижи себестойността на горивата. В момента, нали, работим на вносни горива, които са скъпи. Има конфликт между Украина и Русия, който допълнително скъпява горивата. Различни идеи имаме за слънчеви колектори, които ще реализираме. В общи линии това са. Гледаме дали да разнообразим горивния микс, да бъдем конкурентни на пазара и да оцеляваме. Това означава ли, че постепенно ще спадне процента на използване на въглища?
Не, въглищата си остават пак, поне за сега, там 80% от горивния микс. Дали ще бъдат български или вносни, а котлите, които са на газ, те евентуално газ и биомаса, нали, няма да бъдат, нали, на въглища. Много добре показахме, снимахте, да видите, че няма абсолютно никакви пластмаси, буклуци, каквито и да е неща, пък, нали, на територията, пък не само това, но самите съоръжения нашите не са пригодени и не могат да изгарят, нали, в този си вид, да изгарят различен от различни горива от проектните. А проектните горива са въглища. Впечатленията са ми, че будното гражданско общество на Русия спи, и то много дълбоко спи. Само е будно във Фейсбук, както виждате, само аз и още двама господина имаше тук. И това е общо взето, няма изгаряне на буклуци в ТЕЦ Русе. Гарантирам го и аз като гражданин, който дойде, за да провери наистина дали е така. Въпреки че 12 години съм работил тук, бях сигурен, че е така. Сега съм убеден и съжалявам само, че очаквах, че има много по-голяма посещаемост на това събитие.